огромна отговорност, чертото отговорност, скабърно, перестройка, която е никакво. Съставаме на вашето бъдето чертото отговорност, номер 8, Калуян Петров, номер 31, 30 Маринов, номер 6, Симеон Симеонов, номер 21, Николай Лозанов, номер 5, Светислав Бончев, номер 7, Любомир Кринев, номер 10, Стефан Чакао, номер 34, Станислав Петров. Треньор на отбора, Бойко Дунков и Виктор Крушев. За отборната разстройка, номер 5, Любомир Кринев. Номер 9, Павел Ранчев. Номер 11, Лай Василев. Номер 23, Шипан Макапеев. Номер 31, Стефан Нешин, капитан на отбора. Номер 32, Павел Ранчев. Номер 34, Борисов Бакбан. Тренер на отбора, Павел Ранчев. Съдия на тази среща, уважавайте Петко Карачов и Петър Стоян. Тренерски права. Те трябва да изберат за фен на отбора на номер 1. Много ясно. Ти си най-големия фен на перестройка. Нали? Винаги си тук, винаги си специално по екип на перестройка. Прическата винаги си направил. Ще се върна.
Сен ли бягай, бе? Сен ли бягай? Залата. Ще си нози и кецви ти даде. Драги ми да те видя, бе. Еми, какво правим? Снимам? Здесь я снимам. Ти се губиш нещо. Няма ударяване. Няма, да.
Просто на баскетбол си грешите. Не трябва да се отказа. Ти ли шо, амеси не? Мъчета, амеси сте ли шо, амеси? Аз съм без кола, ама сте ли шо, амеси? Ей, ще тръгваме с кола. Питайте го, той питаш да си ходи. Thank you.
да се изяви. Рашки.
Оу! Thank you.
малко назад, назад и малко назад, като обърна камерата и не мога да хвана. Да. Или, или си си мисли отзади или малко назад така. Извинявай. Thank you.
Той убеден в своите момчета.